днес към тази дата са налице. Прокуратурата винаги един от основните приоритети е била борбата с наркоразпространението. Разпространението на наркотични вещества в и около българските училища мога да определя като бич на българското ни съвремие. Свидетели сме как деца тровят деца. Отровата, която се произвежда в все по-модерните нарколаборатории и застрашава здравето и живота на нашите български деца, трябва да спре тук и сега. Затова сме заедно с колегите ни от Министерство на вътрешните работи, тъй като институциите, които са оправомощени да се борят с този бич, трябва да предприемат единни и конкретни мерки, за да намалим разпространението на наркотичните вещества. Това беше причината главният прокурор на Република България да разпореди на административните ръководители на прокуратурите на територията на цялата страна да активизират действията по образуваните досъдебни производства за държане и разпространение на наркотични вещества. Прокуратурата се подготвяше за тази акция, която вие медиите нарекохте бяло, повече от месец, като в последствие бяха включени в координацията и организацията органите и колегите ни от Министерство на вътрешните работи. Мога да призная, че резултатите надхвърлиха очакванията ни. До настоящия момент в качеството на обвиняеми са привлечени над 400 лица. Образувани са 254 нови досъдебни производства за държане и разпространение на наркотични вещества. Извършени са претърсвания на над 300 адреса на територията на цялата страна, като искам да подчертая, че цифрите непрекъснато се увеличават и анализират, тъй като колегите ни и към настоящият момент работят и акцията все още не е приключила. В операцията Бяло бяха иззети над 10 000 дози наркотици, като палитрата е много разнообразна, от метамфетамини, марихуана до кокаин и модерната дрога, дизайнерската дрога. Това са вероятно и над 10 000 дрогирани шофьора, които са потенциални убийци по българските ни пътища. В един автомобил на едно установено от органите на МВР лице бяха намерени и иззети над 100 дози, което вие сами може да си направите сметка за какво огромно количество разпространение за наркотици говорим в малката ни страна. Бяха намерени и иззети над 2700 стръка марихуана. Та това е една цяла гора засята с наркотици. По време на действията по разследването станахме свидетели как беше задържан 17-годишен ученик, който продаваше дрога на своите съученици за 50 лева на едно хапче. Това дете все още не е завършило средното си образование, а вече е вербувано от наркобандите и включено в мръсният им бизнес. Затова ние сме тук с колегите от Министерство на вътрешните работи. Надяваме се нашата съвместна дейност да продължи, защото общият ни враг е престъпността и нашата отговорност е обща. Сега ще дам думата на главният секретар на Министерство на вътрешните работи, който също да обобщи работата по задържани лица и брой проверени училища и райони около тях.